Впечатлява с силата и енергията на своите изпълнения. Всяка тяхна изява е жива история, разказана чрез костюми, движения и ритуали, съхранява. Господин Кирил Петракиев. Да се готви старата къща. Добре, номер 5. Връзката им с Варвара не е случайна. Всеки един от участниците има родствена връзка с нашето село или е роден именно от тук. Това прави тяхното участие още по-истинско и още по-близко и по-смислено. В групата има много млади участници и деца, които с план и желание вървят по път. Групата е жива, живее както в миналото, в настоящето и е доказателство за отдадеността на Варвара към съхраняването на нашето културно богатство. Днес те отново са тук, за да ни напомнят кои сме, да събудят паметта ни и да ни предадат силата на традицията. Разказите на своите родители и прародители. В тях живее обичта към рода и уважението към традицията, представена не на думи, а с личен пример. Един от участниците е кукер още от 2-годишна възраст.